Добре дошли на всички. Позволете ми с така огромно задоволство да извършим едно официално приветствие към нашия, позволете ми така да го нарека, известен спортист. По случай големия успех, който постигна, и да му връчим една грамота и почетен знак на област Стара Загора. Така, господин Къмбуров, уважаеми господин Къмбуров, позволете ми да ви поздравя с постигането на големият успех да бъдете голмайстор за всички времена на България, като подобрите рекорда, който беше поставен от една бивша легенда на футбола от близкото време, Петър Жеков. И за мен е огромно удоволствие и радост лично да ви посрещна в областна администрация Стара Загора, като ви честитя това наистина забележително постижение, което считаме, че е напълно заслужено. Аз лично, а предполагам и всички фенове на футбола в Стара Загора, са изключително горди от факта, че последните 4 години вие сте част от футболния екип на Берое. Този отбор е символ на нашия град и може би да отбележим не е случайен факта, че предишният носител на титлата Петър Жеков също 5 години е носил зелената фланелка и все още си спомня със задоволство за Берое. Позволете ми да ви пожелая и на вас дълги години да носите чудесни спомени за нашия красив град и за зеления отбор. И да ви пожелая да постигате все повече и повече успехи във вашата футболна кариера, да постигнете целта си и да станете човекът, който е изиграл и най-много мачове в футболния елит на България. Бъдете здрав, продължавайте да ни радвате с своята прекрасна игра и високо спортно майсторство. И нека хъса и лекотата, с която играете на терена, да бъдат с вас и за всяко начинание в живота ви. Благодаря. Значи, позволете ми да зачета заповед. На основание член 32, алинея 1 от Закона за администрацията, член 3, алинея 1, член 45, алинея 1, член 7 и член 11, точка 3 от статута на почетните отличия на областния управител на област Стара Загора и след обсъждане членовете на политическия кабинет, удостоявам с почетен знак на областния управител на област Стара Загора Мартин Къмбуров, футболист на професионален футболен клуб Берое Стара Загора, за изключителната му спортна кариера, за високите му заслуги, за успехите на професионален футболен клуб Берое и по случай обявяването му за голмайстор на България за всички времена. Връчването на наградата да се извърши в тържествена обстановка на специална церемония. Настоящата заповед да се сведе до знанието на заинтересованите лица за сведение и изпълнение. И изпълняваме заповедта. Заповядайте. Мерси. Още веднъж за нас е огромно удоволствие да ви посрещнем тук и да изкажем нашето уважение и надеждите да продължите да ни радвате и занапред. Благодаря. Заповядайте. Ами, благодаря. Аз сигурно няма да мога да говоря колкото вас. Вас ви се отдава повече, на мен повече на терена. Но за пореден път, откакто дойдох преди 4 години, бяхте много точен. Усетих така, хората, самия град ме прие много добре. Вие продължавате по този път и се чувствам даже малко притеснен в момента.
защото в Стара Загора така срещнах много добри хора и много позитивни, и много отворени. Радвам се, че именно тук успях да подобря рекорда и да така стана голмайстор номер едно на всички времена. За мен е чест да играя за Берое. Надявам се поне така с моите голови да съм донесъл малко наслада на старозагорската публика. Благодаря. И аз благодаря. Рецептата за вашето спортно дълголетие, 40 години и малко отгоре, трудно се достигат. Колективен спорт, само добра, поддържане на добра физическа форма ли е рецептата? Ами на ваши колеги съм казал, че за това е строго индивидуално, за всеки спортист е различно. За мое щастие съм се опазил и от така от тежки травми. Това е най-важното в професионалния футбол. Така че са доста комплексни нещата и не мога да дам нещо конкретно. Всеки индивидуално за себе си, може би. Как се промени футбола като динамика сравнение с това, което представляваше в старта на кариерата? Родния футбол, който е? Да, мисля, сигурност има промяна. Футбол е станал по-бърз, по-динамичен. То не само тук, се вижда и в световен мащаб. Ако се върнат така старите мачове, вижда се колко повече се така футбол е динамика, скорост. Така че със сигурност е станал по-бърз, но пък може би другото поколение, когато почвах, беше по-романтичния футбол, по-красивия, по-така. За самите фенове беше доста по-интересен. Така че не мога да се правят някакви сравнения. Наслаждавал съм се. Но вас да променяте вашия стил спрямо съвременните условия? Със сигурност трябва да се адаптираш, но за един нападател е важно ако вкарва. Няма значение кога е играл, важното е да вкарва голови. За моя радост за мен цифрите са просто, да, годините са едни цифри, нямам нещо. Щом съм успявал и на тези години, миналата година за 6-ти път да стана голмайстор с Берое на 40 години, това показва, че си върша работа. Ще се присъединя към пожеланията за успех да подобрите рекорда и по брой мачове на един ваш приятел Юрий Илиев. Какво очаквате от сезона с Берое като цяло и колко време смятате, че още бихте могли да се чувствате пълноценно да играете? Ами вижте, очаквам да се класираме по-напред. Според мен Берое ще влезне в щитицата, но така лично мое мнение, че малко сме на приливи и отливи от началото на сезона, защото побеждаваме вкъщи и навън допускаме загуби, но това може би вече повече компетенция на треньора, не е моя работа да коментирам като цяло отбора. За мен лично... разбира се, Берое трябва да се... Берое трябва да се бори с всяка цена за купата, на всяка цена за купата. Тук не е за шансове. Ние трябва да се бореме. Шансове може да кажем, ако се паним на финала срещу Лудогорец, тогава може да кажем за шансове, дано да имаме шанс. Но при втори кръг, ако ние не се пани втория кръг Лудогорец, разбира се, би трябвало да се опитаме до последно да се бориме за купата. Големият ви дразнител Левски ли се казва или Ботев? Не, аз съм казал, напротив, всеки мисли, че срещу Левски се опитвам да се докажа или да вкарвам най-много. Така се е получило през годините, наистина. Левски е така отбора, на който съм вкарвал най-много, но пък не мога да деля отборите на Левски, ЦСКА, Лудогорец или в Ботев, Враца. За мен всички са еднакви. Като вкарам един гол на Левски, не ми ги пишат два. Личната цел на края на кариерата вече? Освен подобряването на рекордите. Който е връх, който ще ви стане така тръпка да бъдете? За мен рекорда е този, който подобрих. Рекорда за мачове, ако аз не съм същия Мартин Камбуров, който съм свикнал да бъда лидер и когато съм на терена да си върша работата, да влизам за 10 минути и да ми пишат мач за рекорд, за мачовете, аз самия няма да бъда удовлетворен. Но когато на 40 години станеш голмайстор с 18 гола преди една година с Бог го прости Петко Петков е предишния голмайстор на Берое и сега аз съм станал,
тогава се чувствам пълноценен и помагаш на отбор. А така да стоя по 10 минути, да влизам само да ми пишат даден матч, за да подобря рекорд, може би няма да съм аз. Има ли мали учета, които са готови да ми наследят? Перо е конкретно на поста си трябва да правите, бъде винаги имал качествен за трябва да правите. Българи. Ами, в Берой точно българин няма друг централен нападател, но надявам се, не само и в Берое. За мен българския футбол, всички отбори така предпочитат да взимат чуженци, но това вече си е така политика на клубовете. Игра ли се още така, задавам въпрос? Ами играем се, как до декември си имам договор, аз към го изпълна и както до сега с мои 3 гола съм донесъл 9 точки на отбора, да го направя и до декември. Не искаме, и договора ми е до декември, не мога да гадая или да давам от сега някакви така крайни, но... Има ли някакви разговори до тока след декември да остане? Не, но и аз не искам да има разговори, защото виждате, че имам и контузии, които да бъда след декември тук и да не бъда аз, не е моето. В смисъл не трябва, искам да помагам до декември, да си свърша работата, колкото мога да помагам с моите голови на Берой. И след това най-нормалното нещо е за новия сезон до треньора да си направи футболист или друг нападател, който да бъде готов да поеме щафетата от Камбуров, а не да стои Камбуров само да влиза по 15 минути и да няма приемственост. Така че от тук нататък, тук е работата на ръководството, на треньора, след декември на 99% да търсят заместник на Камбуров. Аз до декември ще бъда 100% отдаден на клуба, както съм го правил през годините. Може да се ви питали, но този рекорд посветихте ли ви? Не, на себе си. Изравнение беше за баща ми, а този не съм го посвещавал, шегувам се, не съм го посвещавал на никой. Много се чурих какво ще кажа след като стане 254 и накрая не намерих думите. Наистина сега даже качих една снимка в социалните мрежи, когато съм бил дете в Свиленград и като се виждам откъде съм тръгнал, просто не мога да намеря думите. 255-я? Ами дай Боже, и няма тук, това не е така, днеска искам, утре не искам. Ти трябва да си играеш и да си вършиш работата. А моята работа е да вкарам гола. Пожелаваме го от сърце. Благодаря. Голям фен ваш, на директора на областната полиция. Малко късно се включи. Да, може. Здравейте, господин Чулов.